северната страна. Започваме. Ще е кофти времето, но такова. Его водопадчето. А тук явно започва и лифта. Този знак е култов. Водопадите и лифта, който върви още нагоре. И спряхме малко да... Долу си е слънце и е супер. Виж Кодилак. Малко навали, но... Свети слънце. Обаче много як хода. Ние сме от северната страна. Ще видим, южната трябва да е още по-интересна. Въпреки че не знам коя е по-интересната. Никаква представа, като гледам тук какви макарони са на GPS-а. Готово. Яко. Много яко този път. Кефиме. Тук. Его другото водопадче. Горе. Долу е красота. Долу си е слънчице. Лекичка. Още хитреца. Младеж. Слънцето тук е ужас. Високопланински овце. Овце алпинисти. Много да мърдат, че търпунат на нега, а тичат си вече с държавата. Вече мечка не видяхме. Нищо друго само да има. Точно да сме стигне до език, има хиченци. Хиченца. Много е култово. Това е извънтен. Сняг. О! Средата на юли. Нагоре и сняг. Готино е. Гледки ти се напълни душата. Един Везувий е това. 30 метра. Май това тук малко е нарисана точка нива.
надолу. Сме шоф на Гледкино. 2050, кажи. Ти ме учи. Къде ми трябва? Къде ми трябва? 2048. Тук тръгваме надолу всъщност. Няма смисъл. Но малко по-се разчисти смисъл. Орле. Може и Суко, че аз не ги разбирам. Не сме да си изказвам. Тук е това също. Но това страна беше по-чепата според мен. Там пътят няма, някакъв черен път е, не знам. Мичо, здравей, Мичо. Здравей, красавичо. Не. Къде Мичо? Здравей, Мичо! Мичо! Тук си сека дървета. Ето го Мичо пак. Мичо, ти ако отидеш при тея... Мичо. Майк! Кук и шар. Давай. Още шаровци. О, те гонят мецата. Виж ли? Мечо, здравей, Мечо. Здравей, Мечо. Карай. Няма да го сгазиш. Момичето. То съвсем малко. Малко момиче.